Ето в момента се качих вече на Свети Пантелеймон. Ето тук е за Свети Пантелеймон. Може и по черния път. Не знам дали ще се види пракса, но в момента съм най-високото. Тази година това изкачване го качих за 1 час и 11 минути. Сега малко ще започне спускането към Лъки. Ще се опитам тук да засеча реално погледнато. Искам да фана точните километри с GPS. Дано лошото, че взе нещо да се заоблачава. Ето, пише Свети Пантелеймон. И от тук може. Тук става наистина много хубав събор. Ето сега може да се види тук информационната табела. Хайдушки поляни 5 км, Лъки 21, Рожен 7. Значи тук имам два пъти. Един е през Лъки, другия е през Рожен. През Рожен съм на обсерваторията, но аз ще си карам, както всяка година го правя, през Лъки ще се прибирам. Ето е табелата. Чуловци, Смолян, Баници, Лъки. Сега само ще отключим вилката, че тук има много дупки. Пускаме GPS-а да видим колко километра ще покаже до Лъки, защото аз нещо нямам доверие на табелата. И започвам спускането. Сега около 20 км няма да завърта сигурно и 2 пъти педалите, защото тук е изключително стръмно. Лошото, че сега съм много изпотен от изкачването и започва да ме втриса. Ето Лъки, Хайдушки поляни. Тук винаги ме било мерак да дойда с колелото. Някой ден това ще стане. Сме живи и здрави. Хижи, Хайдушки поляни, конна езда, Прясновчи сирени. Много красиво място. Но да започваме изпускането, което тук що започна с гръм и трясък. Лошото, че не ми става много впечатливо. Ето пише Манастир Кръстова гора. Тук има вили. Да опънем малко дирелера. Този път, който в момента го спускам, съм го изкачвал всичко на всичко само 2 пъти. Тук също е много трудно за изкачване. Не съм успял да го изкача за по-малко 2 часа и половина. И трябва да се внимава повече с спирането. Ето тук е тази чума, която ме ориентира. Ще наближавам на Чуловци. Едно от хубавите неща тук е
че почти по пътя няма изобщо никакво движение. Колко пъти съм минавал и на спускане, нали, на скачване само 2 пъти, на спускане над 10 пъти и не съм засичал превозно средство, което се движи срещу мен или което да ме изпреварва същевременно. Много е песечиво и тия тънки гуми много лошо завиват. Сами виждате пътя в какво окаяно състояние е. Сега тук е приятно като уточнение температура, но предполагам, че като се слезе долу в Лъки ще е сериозна жега. Няма е срам, карам с превишена скорост. Ето сами виждате за какви стръмни завои става въпрос. Това може да си представите на изкачване колко е трудно. Мераклия съм някой път пак да се опитам да се скача от тук. Лошото е, че нали, може би в отношение изкачване пъти ще е по-добре, защото няма да има тази висока скорост. Може да видите тук поточето, рекичката, чешмичката, всичко колко е красиво.
да мога малко повече, да се види колко е красиво. Не знам дали ще може тук между дърветата да се види водопадчето, където слиза водата. Тук е пропаднал доста сериозно пътя. Виждаш, че пътя тук камъни, пръс. Вижте колко изоставени сгради има тук. Вижте старите тук къщи. Сега мисля, ще минем покрай един еко хотел Здравец. Тук е много красиво, просто е много красиво. Мисля, че тук някъде беше хотела. Една много красива чешмичка. Как е изоставено на лайче имаш тук. Тук предполагам, че това е било спирка или е чешма, чешма е.
Ето може да видите сами къде завива пътя, къде съм аз в момента. Просто е много лош пътя. Ето тук се вижда даже, че почти сено няма път. Ето тук също може да видите каква беседка има, чешмички. Но много изоставени постройки има. Изоставени постройки, къщи. Виждате, че просто всякъде всичко е изоставено. Няма жив човек. Вижте тук колко къщи има. Тук е интересно, че коминчето пуши. Може би още има хора, които живеят. Ето може да видите тук рекичката потока как върви. Но пътят е изключително лош. Тук вижте, че асфалтиран пътя нагоре към някаква вила, може би има.